Ето тази стойка за рибарска е. Айде идвайте с мен. Слагаме по-горе. Ето така. Махаме го. Тяваме всичките. Слагаме така. И ето стойката. И гледаме да започнем. Значи, първо почваме с най-главната част. А именно магаретата, така си нарича. Ето, това са магаретата, сега ще ги разгънем. Ето, разгъна се така. И това е на всяко едно колче. Значи, ето това, и да се разтягаме колкото се иска. Така, първо се вдигна тук колчетата, да са по-нависоко. Така, може би, да. И преди. Също. Ето, това е предната стойка за сигнализатор. И взимаме две такива колчета и се закачат ето тук. Малко ще ми видим. Ето, така, това трябва да се получи на двете колчета. Ето така, виждате. Ето, това трябва да откачим идеи. И го слагаме както се иска. В смисъл може така, сега може така. Аз ще взема например така. Защото искам например да ме е нависоко, защото искам да се навежда. Това е с пред. Сега отваряме задните, ще слагаме малко да пречи. Отваряме задните. Задните стойки. Аз имам две въдици, но с три такива. Това са подаръци. Но аз имам две въдици и това ще би заразено. Например, ако едно от двете същото. И това е същата процедура, както на предното. Опа. И трябва да ви остане сладка фраза. Ако ви остане нещо да артиса начин, не сте сложили неща, които например, сега мисля да го направя съвсем друг начин. Събе да мега писмо. Така или не. Или не. Много. Ето това. Сега ще го вземем. Така. А това ще ми така. И общо взето хора, това трябва да се включи. Общо. Ето това. Отпред е така. И отзад е така. Зависи как искате вие. Ето така. Хоп. И да. Чао!